Австрия въвежда ограничения за пристигащите от България, Румъния и Молдова. Причината е влушаването на ситуацията с COVID-19 в тези страни. Австрийските власти отчитат ръст на броя на болните от коронавирус. През последните дни отново има понад 100 новозаразени за денонощие, както през април. От 9 юли пристигащите от България, Румъния и Молдова трябва да показват отрицателен тест за коронавирус или да спазват 14-дневна карантина. По-рано, Австрийското външно министерство предупреди да не се посещават страните от Западните Балкани. Хората, които се връщат в Австрия от тези държави, трябва да спазват 14-дневна карантина, а тези, които я нарушат, ще бъдат глобявани до 1450 евро. Като допълнителна мярка ще бъде отвоен контролът по границите с Унгария и Словения, особено по отношение на тези, които се завръщат от Западните Балкани. Към момента Австрия не планира да отваря границите си за трети страни, независимо от препоръките на Съвета на Европейския съюз.